Здравейте, аз съм Димчо, това ще бъде поредният ми лига влог. Хайде сега да отидем да си подобим буклук. Хайде сега сме подобили буклук като циганите. Хайде сега ще почистим малко природата. Сега ще направим да почистим България. Кой буклук си изхвърлил буклука тук? Изози. Любимият ми контейнер. Кажете буклуци. Ио. Ох, не можеше да в буклука. Това ми е любимия контейнер, както казах. Обожавам го. Интересни неща има. Боже, кой ще остави обувката тук? И една ръкавица. Трябва да отида да ги снеса в любимия ми контейнер. Трябва да го изкача, бе, помогни ми, бе, да поиха ви седалите с пясък. Това беше от мен Димчо, поредният ми лига влог. Може да се пада малко лиго, даже доста, но това няма значение. Надявам се да сме се забавлявали и т.е. вие да сте се забавлявали и така. Чао! Здравейте, аз съм Димчо. Това е поредният ми лига влог. Хайде да дадем буклук. Пие го. Сега ще дадем памперс след това. Въпреки че не мога да го изкача, by the way, се хлъзгам fuck that way. О, бе! Да си изчиста. Цели съм в пясък. Храчка. Тя ще бе да ми Айде, така.